Ти си моя Бог, ти си цял. Добро утро, скъпи брати и сестри. Нека да се изправим, време е да започнем. Нека да призовем Господа. Отче на молитва, в този сутрешен час отново се събираме в Твоето име. Идваме да благодарим и да се поклоним, да отдадем слава на името Ти, защото Ти си достоен. Идваме да се зарадваме в Твоето присъствие и Твоето помазание да дойде върху всеки един от нас, върху домовете ни и семействата. Отче, ние Те обичаме. Ние искаме да Те славим винаги с живота си, с делата си, с думите си, с поведението си. Помогни ни, Отче, и от всеки грях, от всеки порок, от всяка заблуда и лъжа на нечестивия, молим Те, очисти ни. Ето стоим пред Тебе такива, каквито сме. Познаваш сядането ни и ставането ни. Знаеш помислите ни и желанията ни. Всичко е открито пред Тебе. Ние молим за прошка. Ние молим за обновление. Ние молим за поправление. Ние молим, направи ни човеци според сърцето си. Ти си достоен да приемеш всичката слава, поклон и величие на този свят. Защото Ти си и няма друг като Тебе. Бог на любовта, на правдата, на истината и на светостта, изворът на живота. Благодарим Ти. На Тебе отдаваме славата. Тебе славим, Тебе величаем. В името на Исуса Христа. Амин. Нека пеем и нека да се радваме в Господа.
която огрява нашия живот. Благодарим ти, Татко. Благодарим ти. Алелуя. Която
ти, Боже. Благодарим. Може ли се поклоним сега с тази песен? И ти благодарим, Татко,
Бъди благословен. Боже, ние се прекланяме сега пред Тебе, Татко. Нищо в този свят няма смисъл, ако Ти не си с нас, Исус. И Ти благодарим. Благодарим Ти, че Ти си пътя, Ти си светлината, която огрява нашия живот. Благодарим Ти. Бъди благословен, Отче. Бъди благословен, Исусе. Бъди благословен, Святи Души. Бъди благословена, Свята Троица. Благодарим Ти. Покланям се
Бога и тази молитва, която пяхме сега, да влее в нашите сърца любов, като парещ огън, дано да е казано от сърце. И Той ще го извърши. Защото любовта побеждава всичко. Всичко друго преминава на този свят. Любовта остава. Седнете, брати и сестри. Преди да започнем със Словото Божие, ще дам думата на брат Павел, който иска да направи една презентация за служението на мисията Гидеон. Някои от вас не знаят за това служение, но това е негово задължение сега да ни даде малко повече светлина по този въпрос. Заповядай, брат Павел. Слава на Бога! Първо искам да се извиня, защото чувствам, че по-голямата част от нещата ще ги прочета от притеснение. Така, искам първо да благодаря за възможността да представям Асоциация Гидеон пред вас. Тя е асоциацията, организация на християни от цял свят. Нейното начало е поставено пред 100 години в Америка. Тогава двама пътуващи търговци оцелят в един хотел и понеже нямало места, са наели една стая двамата. Вечерта са разговаряли и разбрали, че двамата са християни. Тогава се заражда идеята да се създаде организация на пътуващите търговци, които са закупували Библии и са ги поставили във всички хотели, които са посещавали. Впоследствие тази организация прераства в Международна асоциация Гидеон. В Исаия 55:11 се казва: така ще бъде словото ми, което излиза от устата ми. Няма да се върне безплодно при мен, а ще извърши това, което ми е угодно и ще благоуспее в онова, за което го изпращам. Тук Господ казва, че Неговото слово няма да се върне празно и че то ще даде възможност на хората да достигнат до Него. Затова сега ще ви дам едно свидетелство от Пловдив за двама гидеони, които са учили в една болница по време на болничните свиждания и са започнали раздаване на нови завети, като са ги поставили на всяко нощно шкафче. Влезли са и в стаята на една много болна жена, която ѝ предстоява много тежка операция. Тя дори е била с придружител нейния съпруг. Когато влезли в стаята, съпругът ги попитал дали биха се помолили за съпругата му. Те, разбира се, откликнали, обяснили плана за спасението, помолили се, дали и нов завет и са си отишли, продължили с раздаването. След известно време мъжът обикалял в продължение на 2 седмици всички църкви в Пловдив, като е търсил гидеоните, които са раздавали новите завети в болницата. Когато ги открил, той им дал свидетелство, че съпругата му, след като те са излезли от стаята, започнала да се чувства по-добре и впоследствие била изцерена, като лекарите на следващия ден са направили преглед и са установили това състояние. В резултат още 2 спасени души, които са отшли при Господ Исус. Слава на Бога! Основната цел на Гидеон е да достигне до повече хора с Евангелието, а средството, чрез което това се постига, е чрез раздаването на нови завети в училища, университети, в полицията, в пожарната, в обществени организации от всякакъв тип. По този начин Словото достига до хората, което е нашето задължение пред Господа да бъде извършено. А също така и чрез лично свидетелстване в семейството, пред приятели и колеги. Служението се развива на 3 нива. Първото е международното ниво. За миналата година са раздадени над 80 милиона нови завети, преведени на над 82 езика по целия свят. В асоциацията в световен мащаб членуват над 300 мъже и жени, 300 хиляди мъже и жени, посветени на Господа. На национално ниво
Планът е да се достигне до всяко място, всеки регион в България, за да има спасени души. На регионално ниво, тук кампа в Плевен, нашата цел е да имаме и нови членове, защото чрез повече членове ще се стигне до повече неспасени хора. Миналата година сме раздали над 1600 нови завета, а тази година до момента са около 700. Раздаване в университетска болница, разбира се, там навсякъде, където са ни приели, в пожарната също тази година сме раздавали, в Авис Медика и така нататък. За да стане за да бъде човек член на Гидеон, трябва да отговаря на няколко изисквания, а това е да вярва в Библията като вдъхновеното Божие Слово, да вярва в Господ Исус, че Той е Син на Бога, да го е приел за свой личен Спасител, да се стреми да го следва всеки ден и да бъде член на Евангелска църква. Християнската асоциация Гидеон е надцърковна, т.е. тя не е служение вътре в църквата, но нейните членове са от евангелските църкви. Служението Гидеон води неспасените души в църквата, за да чуят Божието Слово. В тази връзка една жена, която е била помощен член в кампа Гидеон в Казанлък, свидетелствала няколко пъти за Исус Христос на своя колежка, но тя просто не обръщала никакво внимание. След известно време въпросната жена е получила тумор и се обърнала към своята колежка да се помолят за нея. Тя, разбира се, отшла със съпруга си, разказали и за Исус Христос, помолили се за нея, дали нов завет и след това са си отишли. Тази жена за първи път получила нов завет и за първи път прочела от Божието Слово. След като го прочела, тя се помолила, поставила новия завет под възглавницата и се почувствала по-добре. На следващия ден отшла на преглед и лекарите й казали, че няма никакво заболяване в нея. И те също са приели Господ Исус Христос за свой личен Спасител. Във връзка с всичко казано до тук и за да продължим разпространяването на новите завети, ние от Гидеон имаме нужда от вас. А тази нужда е, първата е да се молите за нас, за да се отварят вратите за благовестие там, където в момента са затворени. Асоциация Гидеон е средство, което Исус Христос е създал, за да достига Божието Слово до хората, които не вярват, хората от света. Затова ние имаме нужда от нови членове, а тези, които разпространяват Божието Слово, са мисионери. И това мисионерите не са хора само, които пресичат морета и океани, а това са хората, които виждат кръста. Мъчно им е за тези, които погиват и искат да направят нещо за Господа и за тях. Обръщаме се към вас, защото вие наистина разбирате какво да бъде един човек да бъде погинал. Във 2 Коринтияни 4, 3 и 4 стих е записано: ако нашето благовестие е скрито, то е скрито за тези, които са погинали, които Богът на този свят е заслепил, тези, които не вярват. Това е, което исках да ви кажа, да представя Асоциация Гидеон. Бог да ви благослови всички. Амин. Нека сега да се помолим за това служението на Гидеон, брат Павел и за групата, която работи тук в Плевен. Отче, ето колко велико е Твоето име и колко многостранна е Твоята дейност в този свят. Защото Ти докосваш сърцата на мъже и жени, посветени да разнасят благата вест Твоето Слово. И ние се радваме и благодарим, че и там, където хората не са чули никога за Тебе, където не са прочели един ред от Твоето Слово, ето Библията, благовестието достига до тях и души се спасяват.
Благодарим Ти, Отче, благодарим Ти, защото това благовестие на Царството ще се проповядва за заявление, за спасение на цялата Вселена. И тогава ще дойде краят. И сега ние Те молим да благословиш брат Павел и другите братя и сестри от служението на Гидеон и помазанието на Твоя Дух да бъде върху тях, ревностно да разнасят Евангелието, ревностно да служат, да им даваш сили духовни и физически, да виждат плодовете на своя труд. Благослови цялата организация в световен мащаб, в България и тук на местно ниво. Оставяме ги на Твоята спасителна благодат с вяра, надежда и упование в Тебе, че Твоето дело ще благоуспее, защото Ти си, който го благославяш. Амин. Седнете, брати и сестри. Искам да ви попитам тази сутрин, как сте? Преживяхте ли края на света? Някой да не е още в шок, защото много хора се запасяваха с минерална вода, с храна, с всевъзможни неща. Може би се бяха подготвили атомните скривалища, може би някои други са отишли в планините. Всичко се случва. Човешката глупост няма край. Тя не ходи по гората, тя ходи по хората. Нали? Точно така е. Ако особено съм така впечатлен от поведението на някои християни, които също се увлякоха по края на света и почнаха да вършат глупости, които не са присъщни за хора, които познават истината. Защото Исус Христос казва, че ще познаете истината и тя ще ви направи свободни. Ако ние се хвалим, че сме познали истината и сме освободени от лъжата, от измамата, от греха и от всичко това, което ограбва радостта в този свят, как може християни да вярват на такива неща? Достатъчно беше да отворят Библията и ще разберат кога ще стане свършекът. Аз го знам. И вие го знаете. Тази сутрин обаче, на фона на тази психоза, която се създаде в световен мащаб, искам да си поговорим малко за страхът от Господа. Защото тези хора се оплашиха, че се свърши света. И какво ли не чакаха за себе си, оглеждаха се нагоре, надолу, дали вулкани ще изригнат, дали комети ще паднат върху земята или нещо друго ще стане. И действително те преживяха страх. Това е психоза, масова психоза. Медиите я раздухваха непрекъснато. Какво трябва да бъде поведението на християнина в такива моменти? Аз бих желал тази сутрин да прочетем на две места от Словото Божие, макар че много неща можем да четем във връзка с този страх. Първото е първото послание на апостол Петър, първата глава, 17 стих. Ще прочета малко по-отнапред, от 13 стих до 19. Затова стегнете ума си, бъдете въздържани и имайте пълна надежда за благодатта, която ще ви се даде, когато се яви Исус Христос. Като послушни чада не се съобразявайте с първите страсти, които имахте във време на незнанието си. Но както е свят Той, който ви е призвал, така бивайте свети и вие във всичката си обхода. Защото е писано:
Бъдете святи, понеже аз съм свят. И ако призовавате като отец тогова, който без лицеприятие съди според делото на всеки го, то прекарвайте със страх времето на вашето престояване, като знаете, че не с тленни неща сте изкупени от вашия, предаден от бащите ви суетен живот, не с сребро или злато, но с скъпоценната кръв на Христа, като на агнец, без недостатък и пречист. И второто място, което искам да чуем, е второто послание на апостол Павел към Коринтяните, 5 глава. Нещо, което често се чете на погребения. Защото знаем, че ако се развали земният ни дом, телесната скиния, имаме от Бога здание на небесата, дом неръкотворен, вечен. Понеже в този дом изтенем, като ожидаме да се облечем с нашето небесно жилище, стига само облечени с него да не се намерим голи. Защото ние, които сме в тая телесна скиния, като обременени стенем, не че желаем да се съблечем, но да се облечем още повече, за да бъде смъртното погълнато от живота. А Бог е, който ни е образувал нарочно за това и ни е дал духът в залог на това. И тъй, понеже винаги се удързостяваме, като знаем, че докато сме от дома в тялото, ние сме отстранени от Господа, защото с вярване ходим, а не с виждане. Понеже казвам, се удързостяваме, то предпочитаме да сме отстранени от тялото и да бъдем у дома при Господа. Затова и ревностно се стараем, било у дома или отстранени, да бъдем угодни на Него. Защото всички трябва да застанем открити пред Христовото съдилище, за да получиш всеки според каквото е правил в тялото, било добро или зло. И тъй, любезни, като имаме тия обещания, нека очистим себе си от всяка плътска и духовна нечистота, като се усъвършенстваме в святост и страх от Господа. Това е 7 глава, 1 стих. Много неща можем да прочетем за страхът от Господа, но нека да се опитаме на фона на това, което знание имаме от Словото Божие, разбира се, който го чете, който го изучава, на който не го е чел, съветвам го тази сутрин да се намери Евангелие или Библия и по-скоро Новия Завет. За съжаление, брат Павел не може да ви даде, защото тези Евангелия се разпространяват в институциите, пожарната, полицията, хотелите, затворите, но вие можете, всеки един, който желая, да се намери едно Евангелие и да започнете да четете, и там ще разберете толкова много неща, които са от съдбоносно значение за вашия, за нашия живот. Защото ако един живот трябва да го измерваме, колко е ценен и как сме го преживяли тук на тази земя, той няма друг критерий и няма друго мерило, с което можем да го измерим, освен с това. Приели ли сме Господа Исуса Христа в сърцата си? Живяли ли сме със страх от Бога? Или сме живяли живота си според вървежа на този свят? Ако сме изживяли живота си според вървежа на този свят, уверявам ви, убеден съм напълно и го декларирам, че това е един напразно опилян живот. Нищо друго не може да осмисли нашия земен живот. Нищо друго, освен онази вяра, надежда и упование в нашия Създател, който ни е създал не случайно и ни е извикал не случайно в този свят, за да бъдем посланници на благовестието, за да богатеем в добри дела, за да се приготвим за вечността. Защото всеки един от нас е много ценен в очите на Господа.
И никой от нас не е дошъл на този свят случайно. И Бог не е планирал човек да погине за вечността. Неговата воля е вечен живот за всеки, който вярва. И то какъв живот само. Преди малко чухте, че всички ние, открити, ще застанем един ден пред Христовото съдилище. Това веднага извиква в нас едно чувство, едно трепетно чувство на, бих казал, на една равносметка на живота ни. Как ще застанем пред Христовото съдилище? Дали ще застанем с радост или с страх? И ако ние говорим за Христовото съдилище, като място, където ще се раздават наградите и в същото време ще се посочи какво сме пропуснали в живота и какво сме загубили, то има едно друго съдилище. Великият бял престол пред Бога, където ще бъдат съдени всички онези, които са презряли благата вест, отхвърлили са този зов за спасение и са се наслаждавали за кратко време на греха, или пък просто така са пропиляли живота си на този свят. Имаме ли страх от Бога? И защо трябва да се страхуваме от Бога? Психиатриите са пълни с хора, които имат страхова невроза. И много хора живеят с страхова невроза. И страхът е нещо, което непрекъснато съпътства едно огромно мнозинство от хората. И ние се поддаваме често пъти на този страх. Оле, мале, какво ще стане утре? Кризата се задълбочава. Страхуваме се за работното място. Страхуваме се за хлябът насъщник. Страхуваме се за парното, за данъците. Страхуваме се от толкова много неща в този свят. Откъде дойде този страх? Страхът от Бога, искам да попитам, благословение ли е или наказание? Благословение. Страхът от Бога е извор на живот. В Притчи, 14 глава, 27 стих, който иска да си запише, отворете и прочетете. Страхът от Бога е извор на живот. Два вида страх има в човешкия живот. Страхът от Бога и страхът от всичко останало. Поначало, когато човек се страхува, но не от Бога, а от нещо друго, страхът носи в себе си наказание. То е прелюдия, то е предизвестие, че ще има наказание. Откъде започна този страх? Откъде започна? Едемската градина. Още от Адам и от Ева. Страхът дойде за първи път в Едемската градина. Първата човешка двойка, нашите древни прародители Адам и Ева, те нямаха страх в себе си. Те бяха съвършенни. Съвършенно създадени от Бога. В физика, в дух, спокойна психика, необременена с нищо. Те имаха такова познание за заобикалящия ги свят, което днес още ние не сме го достигнали. Защото много учени се удивляват как първите хора са имали такива големи, велики познания за живота, за Вселената. Защото има една такава теория, че първобитният човек е бил човек, който е живял в пещерите, само че преди това е скочил от клона. Маймуната е скочила от клона долу на земята и казала вече аз май ставам човек. И се преселила в пещерите и постепенно започнал да прогресира човешкия род в наука, в знание, във всяко едно отношение. Ние ще кажем обратно на това, че постепенно започнал да деградира човешкия род
от Едемската градина насам. И макар че днес науката все повече и повече напредва и има зашеметяващи научни открития, онова, което всички виждат и всички не може да не се съгласят, е, че моралните устои на обществото се рушат тотално. Да, рушат се тотално. Тази сутрин идвах насам и си мислех, пак във връзка с това, което ще разсъждаваме, и си казвам, погледни, някога, кога беше някога, айде да речем, аз помня, някъде от преди 63 години помня какво беше. Оттам вече се помнят, са запазени моите спомени. И после вече като момче, като юноша, като младеж, имаше страх в хората, страх от Бога. Имаше едно морално-нравствено възпитание, което идваше от семейството по отношение на лъжата, на кражбата. Да не говорим за сексуалните престъпления и отпущения. Когато някъде се вършеше нещо нередно в тази област, това беше срам и позор. Срам и позор беше. А сега погледнете, колко свободно, освободени от всякакви морално-етични задръжки, се говори за сексуални взаимоотношения между мъже с мъже, жени с жени, мъже и жени, и няма никакви задръжки. И всичко това е вече нещо нормално. Ние сме от 21 век. Хора освободени, не задръстени. Ако започнеш да им говориш за морал, за верност в семейството, за въздържание, за страх от Бога, ти си задръстен. С какво съм задръстен? Задръстен си, защото ти приемаш едни морално-нравствени принципи, които трябва да ръководят развитието на това общество, за да оцелее и да се развива. Винаги погибелта на един народ е предшествана от беззаконие и най-вече от разврата. Защо погина старовременния свят? Старовременният свят погина поради разврат. И светът се разврати пред Бога. Светът престана да се страхува от Бога. И след като престана да се страхува от Бога, ето дойде наказанието върху старовременния свят. Затова ние тази сутрин разсъждаваме върху страхът от Бога. Благословение ли е или наказание? Страхът от Бога е извор на живот. Страхът от Бога е чист. Начало е на всяка мъдрост. Така ли беше? Страхът от Бога какво представлява? Аз мразя... Какво мразим? Лош път, опаки уста. Аз мразя беззаконие. Аз мразя грехът. Това е страхът от Бога. В страхът от Бога има голяма увереност, за да стоиш пред Бога. Адаме, къде си? Тук съм. Скрил съм се зад тази туфа. Има страх от тебе, защото съм гол. Адаме, кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял дървото за познаване на доброто и злото. Оф, ядох жената, дето ми даде, тя ме накара да ям. Тази жена. Що си сторила, Ева? Змията ме излъга, аз не съм виновна. И всеки се оправдаваше с другия. Вижте каква покъртителна история с нашите древни прародители. Тук съм, казва, но ме е страх от тебе, затова се скрих. Скрих се в шубраците. Да, страхът от Бога, когато човек върши беззаконие, носи наказание.
По тази именно причина ние често пъти се страхуваме, живеем в безпокойство и не можем да осъзнаем, че за нас е необходимо да се покаем пред Бога за лошите си пътища, да се покаем пред Бога за лошите си дела, мисли, думи или желания. И аз вярвам, че всеки, който прави това нещо и се покайва, след молитвата на покаяние идва един мир, идва едно облегчение в сърцето. Така ли е? Така е. Защото греховете ви, ако са морави, ако са червени, а червените, това са най-страшните грехове, когато си пролял човешка кръв, бели ще станат като сняг, казва Господ. Аз ще ги избеля и ще ги простя. Ще простя беззаконието ви. И ако търсим някакъв пример в това отношение, погледнете живота на старовременния Израел. Той е един народ, избран от Бога, който продължава да бъде същият народ, в чието живот всички духовни принципи на духовното възвисяване, на духовното падение, на благословение и на проклятие, всички тези неща се изпълниха според както е писано в Божието Слово. Така е не само с Израел, така е с всички народи по лицето на земята. Надуха ни главите продължение на последните месеци за очаквания край на света. Календара на маите свършвал на 21 декември и тогава ще дойде края на света. И тази цивилизация на маите е унищожена и е преминала. Разбира се, има потомци на тези народи, които живеят в Америка, но удивляваме и ме впечатлява как хора, които не вярват в Бога, отявлени атеисти, хора, които прокламират по медиите сексуалната разпуснатост като нещо нормално за модерният човек на 21 век, продъниха телевизорите и вестниците да ни пишат за този край на света. Масова психоза. Масова психоза. Но какво казва Библията за краят на света? Апостол Петър в първото си послание, 4 глава, 7 стих, казва: краят на всичко е наближил. Преди 2000 години, преди 2000 години близо, апостолите и първите християни знаеха много добре, че е наближил краят на света. И някой ще каже, защо не се е случило тогава? Както е имало и подиграватели, които са казвали: де е обещаното му пришествие, за което вие говорите, защото ние откакто се помним, дедите ни, бащите ни, ние всичко си стои така, не се е променило нищо ново. Както казва Соломон, от слънцето нищо ново, каквото е било, това ще бъде. Ако се върнем още по-назад в човешката история, ще видим, че двама проповедници на правдата проповядваха стотици години, че ще дойде свършекът на света. И първият проповедник беше Матусал. Името Матусал означава в превод: при смъртта му идват големите води на потоп. Тоест в деня, в който Матусал ще умре, започва потоп. Нека да си представим картината на старовременния свят. Не знам колко милиона народ е бил. Опитват се учените, статистики, демографии и така нататък да установят колко милиона е бил народа. Няма значение колко е бил. Но
Чува се вик. Някой отива там до къщата на Матусал и вика: Матусале! Или срещат го на пазара: това е Матусал. Матусал означава при смъртта му идват големите води на потопа. Колко години живя Матусал? 969 години. 969 години старовременният свят чуваше това предупреждение. Освен това, 120 години преди да умре Матусал, се появи друг проповедник – Ной. Той беше станал за присмех на всички. 120 години Ной по откровение от Бога строеше ковчега на спасението. И когато развратният и невярващ свят, който нямаше страх от Бога, ядеше и пиеше, и препиваше, и като нямаха други забавления, казваха: хайде да идем да видим Ной, да се посмеем там. И отиваха горе в планината, правеха излети. Не е имало лифтове, ама имало е начин, по който да отидат. Па идат, па го наобиколят, па насядат, разпънат шатрите и почнат да се смеят и го сочат. Вижте оня луд старец. Ма и синовете му са като него такива. Вижте ги. 50 години вече строят ковчег, 100 години строят, 119 години строят ковчег. Тия са откачени, тия са побъркани тия хора. Па се смееха, па се подиграваха, превиваха се от смях, сигурно се търкаляха и по тревата, толкова се смееха. А Ной проповядваше: Бог откри, че ще има потоп и ще унищожи целия свят. Покайте се за греховете си. Никой не го послуша. 120-та година Матусал умря. Кой е умрял? Матусал умря. При смъртта му започват големите води на потопа. Почват да гледат: май още няма, днеска ще го погребват. И когато го погребаха, при Ной не може да се отиде. Той се е затворил в ковчега, заковал врати, всичко. И изведнъж започнаха гръмотевици, светкавици, отвориха се небесните извори, разпукнаха се земните извори и земята потъна в вода. Божието наказание дойде върху старовременния свят. Онова, което Бог беше предупреждавал, се сбъдна. Маите са езически народ, както и всички други езически народи, които не са познавали по онова време Бога. И днес света е пълен с езичници. И за жалост, така наречените християнски страни, където имат официално вероизповедание християнство, са пълни с езичници. Нашата страна е страна, която казва, че властите го прогласяват, че нашето официално вероизповедание е православното вероизповедание. И аз съм казвал, мен ако ме питат: какъв си ти, ще кажа: християнин съм. Ама какво е твоето вероизповедание? Ти православен ли си? Искате да бъда православен? Православен съм, искам правилно да славя Бога. Но аз също така съм евангелист, защото аз чета Евангелието на нашия Господ Исус Христос, Евангелие, което се отнася за православни, за католици, за протестанти, за всички, които вярват, че има Бог и търсят спасение на своите безсмъртни души. И в Евангелието на Господа Исуса Христа аз знам всичко за свършека на света. Че Той ще дойде, но никой, нито човек, нито ангел, нито самия Господ Исус Христос знае кога ще бъде този ден и час. А за денят и часът на Неговото пришествие никой не знае. Нито небесните ангели,
нито дори Синът, само във властта на Отца. Учениците го попитаха на Елеонския хълм: сега ли ще бъде твоето пришествие? Не е за вас да знаете години или времена, които Отец е положил в собствената си власт. За вас е да се изпълвате с силата на Святия Дух. За вас е да живеете един покаян живот със страх пред Бога. За вас е да се приготвите като 5 разумни девици, да имате масло в светилниците си, тук, в сърцата си, да имате Святия Дух, да имате страхът Господен, за да имате голямо дразновение да пристъпвате към престола на благодатта. Защото страхът Господен е извор на живот. Искаш ли да видиш дълги дни живот? Искаш ли да видиш добрини през живота си? Искаш ли да имаш радост и мир? Страхувай се от Бога. Да, трябва да се страхуваме от Бога всеки ден, всеки час и всеки миг. Страхът от Господа е да се мрази злото. Аз мразя лош път, лош език, скверни устни. Аз мразя грехът във всичките му проявления в този живот, какъвто и да било той. И ако така правим, ние ще преодоляваме всички изпитания в този живот. Сатана няма да ни остави на мира. Винаги ще има нападение, винаги ще има предизвикателства в живота, за да ни изкарва от равновесието на нашата психика. Знаете много добре, че психо, това е душа. Гръцката дума за душа е психо. Човешката душа е много смутена и много болна. Когато трябва да плачем, се смеем. Когато трябва да се смеем, плачем. Човешката воля е толкова непостоянна, че ние със собствени сили не можем да дисциплинираме себе си да вървим в Господния път. Човешкият интелект е толкова объркан. Толкова объркан. Човешките чувства. Кой може да познае душата на човек? Човешкото сърце, както се казва, е страшно болно. Кой може да го познае? Аз, Господ, изпитвам вътрешностите на човека. Аз познавам всяко едно сърце, казва Бог. Аз познавам всяка една мисъл, всяко едно желание. Имаме големи възможности в Господа да се оправи състоянието на нашето психо, да се оправят чувствата ни, да се оправи волята ни, да се оправи разумът ни, да можем да живеем дразновенно, с радост, с мир в сърцата си и да чакаме идването на нашия Господ Исус Христос. А краят на всичко е наближил. Внимавайте как живеете. В Филипяни казва: със страх и трепет изкупвайте благовремието, защото дните са лоши. Кажете ми, добри ли са дните? Ако погледнем по отношение на икономика, на социално положение на хората, наистина дните са лоши. Да, младите хора се пръснаха по целия свят. Държавниците какво мислят за младите хора? Имаше една дума, която употребяваха често пъти по телевизията: безхаберие. Не го е еня, не го интересува. Важното е той да е добре. Ако са държавници, които имат страх от Бога, и те трябва да имат страх от Бога, и ние трябва да се молим за тях, защото Бог им дал власт да управляват тази държава. Като живеят всеки ден с страх и трепет, че ще застанат пред престола на Бога да отговарят как са управлявали и как са се грижили за този народ.
че всяко нечестие ще бъде наказано, всяка кражба, всяка лъжа, всяка измама, всяка далавера ще бъде явена от Господа и ще бъде наказана. Не би имало такова състояние, в което днес се намира нашата държава. Повече от 2 милиона най-работоспособните, интелигентни и можещи напуснаха България. Защо е така? Защото, скъпи брати и сестри, няма страхът от Бога. Защото така нареченият модерен начин на живот на 21 век залива с грях и беззаконие, с гносота навсякъде. И Бог се гноси от това, което става. Бог се гноси от него. И ако ние го виждаме това в национален мащаб, нека да обърнем внимание на себе си, лично за себе си. Изпитвайте себе си дали сте във вярата. Или за себе си не познавате това, освен ако сте порицани. Какво е моето стоене пред Бога? Нека всеки да си зададе въпроса. Имам ли страх от Бога или просто безразлично? Нека ходам на църква, прибирам се вкъщи, върша си каквото искам. Тук съм сгрешил, там съм сгрешил, голяма работа. Голямата работа ще стане, тя ще дойде. Защото всяко беззаконие води след себе си наказание. Пришествието ще дойде. Ако не вярвате това нещо, вземете Евангелието на Матей и прочетете 24 глава, където Господ Исус Христос говори на своите ученици, говори и на множествата, които бяха около Него. Където Той им казва, че за денят и часът никой не знае кога ще бъде, защото това е само във властта на Отца. Но Той даде една прекрасна притча, притчата за 5 разумни и 5 неразумни девици. 5 разумни девици са онези църкви, онези вярващи, които всеки ден живеят със страх пред Бога. И всеки ден зареждат своите светилници, зареждат сърцата си с присъствието на Святия Дух. А 5 неразумни девици са онези, които просто не хаят за това. Това са така наречените номинални християни. Или християни, които се отлагат за някога да застанат твърдо в пътя Господен, все отлагат, че има време, но времето тече, изтича и все по-малко и по-малко време остава. И когато дойде Господ Исус Христос, за да вземе в своите си, тези номинални християни ще останат. Тези, които са смятали, че греха е нещо просто, не е толкова страшно, човешко е да се греши. Не е човешко да се греши. Не е човешко да се живее в грях. Дяволско е. Дяволско е. Точно това иска дявола да прави. Ако си християнин и си устремен към вечността и знаеш, че Господ Исус Христос ще дойде да грабне църквата си в ден и час, който не очакваш, със страх и трепет прекарвай всичките дни на живота си. Чети Словото Божие, изучавай. Моли се, участвай в духовните мероприятия. Изпитвай себе си, изследвай себе си. Научи се да обичаш. Последната песен. Нали така беше? Любовта, любовта, любовта. Къде е любовта от Бога? Къде е любовта от Бога? Да. Къде е страхът от Бога? Къде е покорството? Къде е смирението? Къде е крутостта? Къде е човеколюбието? Къде е семейната любов вътре в семействата?
Къде е покорството на децата пред родителите? Къде е любовта на родителите към децата и отговорността за тях? Това са въпроси, които се поставят и те попадат точно в целта към всеки един от нас. Какво трябва да бъде нашето поведение като християни? Християни ли сме? Или само на думи казваме, че сме християни, че България била християнска православна държава? Аз съм православен, аз съм католик, аз съм евангелист, аз съм протестант. Протестирам срещу злото в този свят. И Бог протестира срещу него. И предупреждавам, че Неговия гняв ще се излее върху непокорния свят, както едно време водите на потопа заляха този свят. Отворете книгата Откровение и прочетете първите 3 глави. От първата глава до 3-та глава се говори за църквата. От 4-та глава на книгата Откровение вече църквата е няма. Къде е тя? Моля? Църквата е грабната. В своето послание, към коя църква казваше: понеже си опазил Словото ми и си се научил да издържаш, той и аз ще те избавя от времето на изпитанието, което ще дойде да изпита цялата Вселена. И това е 3-та глава на книгата Откровение, от 7 стих до 13. Филаделфийската църква. Зная твоите дела. Ето поставих пред тебе отворена врата, която никой не може да затвори. Понеже имайки само малко сила, пак си опазил моето слово и не си се отрекал от името ми. Понеже си опазил моята заповед, 10 стих, да издържаш, то аз ще опазя тебе от времето на изпитанието, което ще дойде върху цялата Вселена, да изпита уния, които живеят по земята. Ето и да скоро, дръж здраво това, което имаш, за да те не отнеме никой венецът. Откровение 3 глава, 10 стих. Когато четем книгата Откровение и я тълкуваме и я изучаваме, за църквата се говори в 1, 2 и 3 глава. От 4 глава Бог има работа само с еврейския народ и невярващия свят. Започва Апокалипсиса. Започват така наречените последни времена на Великата скръб. Това е един период, който ще трае 7 години, като особено жесток ще бъде втората половина на 3 години и половина последните. Така че от Словото Божие ние знаем кога ще дойде свършекът и какъв ще бъде. Какви трябва да бъдем ние в свято живеене и стоене пред Бога. Признавам и го знам, че всеки един от нас ще каже: ма не е лесно. Да, не е лесно. Борбата с греха, борбата с беззаконието в този свят, в който живеем. Защото целият този свят лежи в лукавия. Защото още малко му е дадено време. Но църквата за това е поставена в този свят. Да бъде светлина на света, да бъде солта на земята, да бъде подпорка на истината. И в този свят, в който живеем, Исус се моли за нас. Бог да ни опази, да ни даде сила и дръзновение, мъдрост и да ни помогне да устоим до край. Отче, аз за тях се моля. И Той сочи нас. Да ги опазиш вътре в света. Аз не се моля да ги вземеш от света, да се скрият по пещерите там някъде, че ще дойде свърши. Те трябва да бъдат светлината на света.
да разнасят благовестието. Гедеонци, петдесятници, баптисти, методисти, православни, католици да разнасят благовестието по целия свят. Аз за тях се моля, Отче, да ги опазиш в света. Те не са от света. Не сме от света, защото ние не обичаме делата на света. Любезни, не обичайте, не любете света с похотите му, греховете му и престъпленията му. Защото светът и всичко, що се върши в него, ще премине и ще отмине. И помен няма да остане. Но вие ще останете, които имате вярата в живия Бог, които имате Исуса Христа в сърцата си. Защото свидетелството, което ни е дал Бог, е това, че ние имаме вечен живот. И този живот е в Сина му Исуса Христа. Който има Синът в сърцето си, има този живот. Който няма Синът в сърцето си, няма този живот. Погледнете какви предупреждения, какви насърчения, какви хубави думи Бог отправя от Словото си към нас, като обещал подкрепата си за всеки един от нас. Тогава какво ни пречи да живеем този осмислен живот в Господа? Какво ни пречи със страх и трепет да прекарваме дните на нашето земно престояване и да се приготвяме за вечността? Отворете 11 глава на книгата Послание към евреите. Там са героите на вярата. И погледнете, че тези герои на вярата бяха човеци подобострастни нам, като нас. Отворете първата глава на Евангелие от Матея, където се говори за родословието на Господа Исуса Христа. Само след няколко дена, какво след няколко дена? Утре вечер е бъдни вечер, нали така? Утре вечер ще се съберем, за да празнуваме, за да се радваме, че през тази нощ, според както е прието, се е родил Спасителят. Месията е дошъл. Знаете ли, че и най-примитивните племена по лицето на земята, примитивни имам в предвид, така както ние сме приели като човеци, да го казваме, макар и да са примитивни, те имат един много особен начин на живот, организация, знания и познания, за да оцеляват в най-екстремни и трудни условия, където ние като пък цивилизовани, които не сме примитивни, ако отидем там да живеем, ще загинем веднага, защото не знаем как да оцелеем в тези условия. Но както казват и най-примитивните племена, в своята вяра в техните богове и духове, имат тази вест, че ще дойде Спасител. И те го очакват и го наричат със своите си имена. Разбира се, техните представи са много изкривени за идването на този Спасител. Ето маите, например, с техния календар, предсказаха, че завчера на 21 е трябвало да стане свършен краят на света. Но ние не сме като тези езичници, защото Бог ни е срещнал и ни е избавил от тъмнината и невежеството на този свят. Изработвайте спасението си със страх и трепет. Ако проследим родословието на нашия Господ Исус Христос, ще видим, че в това родословие имаше хора, които не можем да кажем, че са били някакви особени светци. В това родословие е Давид, сладкият псалмопеец. Той имаше няколко служения. Поет, музикант, пророк, цар, свещеник. Това беше Давид. И този Давид падна в страшен грях.
Той прелюбодейства с жената на своя подчинен. Той го уби, за да скрие грехът си. Какво ще кажем за такъв човек? Ами, ако проследим имената на другите в родословието на Господа Исуса Христа, ще видим, че наистина човеци подобострастни нам. Ами Раав, блудницата Раав, ами Ехония, ами другите, всеки един по-отделно. Човеци като нас. Но тези човеци, обърнете внимание, с вяра гледаха на бъдещите добрини. С вяра гледаха към идващия Месия и можаха с тази вяра да превъзмогнат всичките изпитания на живота, да се изправят на краката си, въпреки падението, в което се намираха, и да продължат напред, да свършат земния си живот, като ни оставят един светъл пример, че макар и да са били паднали до дъното на греха, те са се издигнали благодарение на тази вяра в идващият Месия, Спасителя, и да намерят спасение на своите безсмъртни души. Много са примерите. Нямаме време да ги дадем всичките. Преди 150 години един също така ревностен човек за Бога, който се нарича Георг Милер, един от пророците на Адвентната църква, когато направил изчисления някъде 1843 година, пророкувал, че Христос ще дойде. И започнали да се обличат бели дрехи, да се качват по покривите на къщите, да ходят по баирите и по планините и да се молят и да чакат Господ да ги грабне, за да полетат нагоре. Нищо особено не се случило. Защото и Георг Милер е трябвало да прочете, че за онзи ден и онзи час никой не знае, само Синът. Днес обаче ние можем да разберем и да видим, че дните са малко до идването на нашия Господ Исус Христос, защото белезите на последното време се изпълняват пред очите ни. Всички очакваме кризата да свърши и да дойде благоденствие. Не знам какво точно благоденствие ще дойде, но съгласно Словото Божие и Библията се казва, че дните ще стават все по-лоши и по-лоши. Не бойте се, казва Словото Божие. Когато видите всичко това да става, да знаете, че изкуплението ви е наближило. Вдигнете главите си, запейте, зарадвайте се. Още мъничко остава. Защото цялото създание, и човеци, и животни, и всяка твар купно въздишат и страдат под игото на греха, на болестта и на смъртта. Но това скоро ще свърши. Затова, любезни брати и сестри, ако може нещо в заключение да кажем допълнително към всичко, което казахме до тук, имайте усърдна любов помежду си. Имайте страх към Бога. Бъдете кротки, смирени. Гледайте на Исуса, начинателя и усъвършителя на вярата. И нека царува в сърцата ви Христовия мир. И Христовият мир, и Христовата любов да бъдат във всяко едно семейство. Защото атаките на дявола са насочени най-вече към християнските семейства. Бдете, бъдете бдителни, внимавайте как се обхождате. Имаме един много хитър и лукав враг. Едно много интелигентно същество, наречено дявол и сатана. И неговата сила е лъжата, страхът и измамата. И имайте страх от Бога. Страхът от Бога е извор на живота. Искам и се още да говоря, но времето на време. Само това ще ви кажа.
един случай от историята на еврейския народ. Трите големи празника в Израел са били Пасха, Шатроразпъване и Петдесятница. На Пасхата са колели пасхалното агне, на Шатроразпъване са правили колиби и са живеели в тях една седмица, като са играели, пеели, танцували и са се радвали и винаги са казвали на синовете си и дъщерите си: така живееха нашите прадеди в пустинята. Когато ядяха агнето, така агнето в Египет беше попечено и те го ядоха нашите деди и тръгнаха и излязоха от Египет. На Петдесятница пък носеха плодовете на своя труд с песни, с танци, с благодарности. И на Шатроразпъване народа отново се събира. Играят, пеят, веселят се и заедно с свещеника отиват на Силоамския извор и той носи един златен съд да гребне вода. Събирайте вече дискуса, аз приключвам. И заедно с свещеника отиват на Силоамския извор и той ще гребне с един златен съд вода и ще я занесе при олтара, където ще излее и ще се моли с благодарност към Бога. И множеството, което беше със свещеника, се надпреварваха кой да отиде по-напред до извора и да се наведе и да пие от там вода. Като всички вярваха, че като пият тази вода, това е благословена вода от Бога и ще стане с тях изцеление, благословение и така нататък. Отстрани стоеше Господ Исус Христос и ги гледаше. И той не издържа. И извика с висок глас. Какво извика той? Вие го знаете. Ако някой е жаден, нека дойде при мене и да пие, и реки от жива вода ще потекат от него. Ето, искаме ли да потекат реки от жива вода? Имай страх от Бога. В страхът от Бога има голяма увереност. Отче, благодарим Ти за този ден, за това време, което можахме да прекараме тук, защото с песните си издигахме Твоето име и издигахме Твоята слава. Единствен Ти, Отче, си достоен за славата. На Тебе принадлежат слава, почет и величие. Благодарим Ти за времето, че можахме да се получим от Твоето Слово и ще кажем: дай в сърцата ни любов, както пеем в песента, но дай ни и този страх от Тебе. Страхът от Бога, който е чист, пребъдва до века, който е начало на всяка мъдрост, в който страх има голяма увереност и голямо дръзновение да пристъпваме със сърца умити от нечиста съвест, да пристъпваме към престола на благословението. Отче, благодарим Ти от сърце и душа, защото днес е благоприятно време и спасителен ден. Защото днес Твоето Слово идва до сърцето на всеки един от нас, за да изпитаме себе си и да видим как стоим в вярата. Защото днес е ден и час за покаяние. Излей любовта си изобилно в нашите сърца. В името Твое, Исусе. Амин. Нека да изпеем една песен, след което ще се молим. Има и съобщения, седнете. Thank you.
Амин. Благодарим Ти, Господи, за тези обещания. Днес, след обяд,